Различният коментар. Недялко Лазаров. Различен. Всеки четвъртък и всяка неделя. И по всяко време в световната мрежа. Така е с Недялко Лазаров. Здравейте! В мразовитата утрин, в неделя на 15 януари, след като бях на църква в първия ден на седмицата, неделя. Православните християни знаем, че първия ден на седмицата е неделя, защото тогава е възкръснал Христос, а не модерно казано понеделник, съм се запътил към фитнеса в клуб Суета на втория етаж. Обикновено в неделя отделям значително повече време за всичко това, което касае личната ми хигиена, физическата ми култура, така че всички онези, които се питат къде е тая зала, къде тренирам, това е клуб Суета, втория етаж. Зад гърба ми 20 метра е полицията, отляво тук е, както се казва, и от едно време, което я знаем, старата пияца на такситата. И само на 20 метра нагоре е нашият клуб Суета. Фитнесът клуб Суета, етаж 2. Неделя преди обед, винаги мога да почерпя една тренировка, точно сега. Тренировката, машинката. След голямото прияждане новогодишно, човек трябва да се погрижи малко и за фигурата си. И днеска, докато тренираме, ще се направим един категоричен разбор на всичко това, което ние правим, което хората правят, точно това, което е в медийния бранш, или по-скоро, както казваме, работа пред камера. Това, за което дерзая, това, за което мечтая, всичко това, което искам да ми се случи вече години назад. Преди всичко искам да благодаря на всички от тези хиляди приятели, които вече гледат с интерес, така е, с Недялко Лазаров. С интерес коментира това, което аз съм коментирал. И преди всичко отговарят като мене на онези свои мечти, за които мислим се, молим се, дерзаем, мечтаем. Днеска по повод на шумялата класация за мъж на годината ми мина за пореден път всичко това, което чух и прочетах тук и там в пресата и в другите медии за мирокаризмата и за Мариана Попова. Абе, тези хора, когато съдбата им е поднесла всичко това, което да ги качи на върха. В медийния, в телевизионния, вече и в кинобранша, говорят за това, че имаха възможност да участват в Стъклен дом, в новите сериали. Имаха възможност да се направят дуетната песен точно там, където безспорно с един хитов сериал става безспорен хит. Отидаха и се скараха. Един от хората, които беше спряган за мъж на годината, беше именно Миро. Един от хората, който, както казах с лицензата, мъж ли съм, жена ли съм, мъж ли съм, жена ли съм. Не дай си Боже, беше станал мъж на годината. Заради Криско, рапър ли е, къв е там, какво са скарали, каква песен записал с него, изрязал Мариана Попова, еми няма да ги гледам и ставам. Между другото, това се случи е на едно светско партия в София, на което и аз бях поканен и те бяха поканени. И общо взето искаше му се на Миро да поднесе извинението, да поиска прошка от Мариана, но така или иначе тя го загърби, тези неща не се получиха. Еми, ще се пее с Криско в столичния му дом, където обикновено хората казват, че са случвали невероятни мъжки партията. Нещата може би са придобили други измерения. Може и новата изгора да е Криско Номиро, но факт е, че Мариана Попова, както се казва, увисна за новите снимки на хитовия сериал. Иначе, какво друго под небето на звездите, докато засиля малко темпото и да побягам, защото преди всичко съм решил неделята да посещавам всичко това, което е свързано с спорта. От страна на това да свалим малко килограми, да влезем в формата, защото януари, февруари месец е месинга на кастинга в много продукции, телевизионни, особено национални, кино и така нататък. И тези неща на мен тепърва ме предстоят. Януари месец бях на няколко кастинга,
да ми стискате палци, ей. Знам, че вие сте хората, които обичате да ми гледате и обичате ми да слушате какво ви говоря. За разлика, примерно от Василка, знаете коя? Ей, не си седна тая жена. Мъж ли е жена ли? На задните части. И сега знам, че водим преговори с един мерен грант. От есента да започне ново предаване там. Аз не мога да разбира певец или певица, ти ви водеш или ти ви водеща, но факт е, че Василка напира за всичко това, което не е нейна работа. За себе си, след като имам този божи дар, дали спирам да говоря, таланта и съвършените качества, които не е необходимо да досъвършенства, защото човек досъвършенства професионални способности или умения с време, с постоянство, а когато нещата са като божи дар, остава да ги реализираш, да ги показваш на хората и някой да ти открива. Така че в момента 21 век, века на глобализацията, имаме възможност тук там, ако се почувстваме незабелязани, да направим сами онова, което ще ни даде мир, спокойствие, усмивка, да се реализираме по собствен, по самостоятелен начин. Така че на тези хиляди още веднъж благодаря за подкрепата, за това, че гледате така е с Недялко Лазаров различен и уважавате усилията ми да стигам до вас, да почупвам не само на вашите врата, да почупвам да влизам, да оставам във вашите сърца. Продължаваме заедно и в четвърта, когато е актуалният коментар, защото неделите за поредния път в Аванс ви казвам, по-често ще се срещаме тук на втория етаж в фитнеса ми, в клуб Суета, където винаги мога да ви почерпя с една тренировка зад гърба ми, с една сауна, кабина или масаж и да се поговорим спокойно, човешки, без грим и силикон. Хората го слагат навсякъде, не мога да разбера защо не сме такива обикновени естествени, защо трябва сами да си бъркаме кашите, които после сърбаме. Обаче специалната подправка, наречена любов и доброта, да силя малко темпото, да не я слагат други хора. Ей, това е много мъчно. Така че, приятели, не се притеснявайте. Милиони ще станете тези, които най-скоро време ще бъдете постоянните ми зрители. А всички заедно можем и ще успеем, защото сме по-силни и по-добри. За сега ви казвам чао, вашия водещ Недялко. Засилвам темпото и продължавам да се потя, за да ми видите в новите ми амбула. Наистина различен. Недялко Лазаров, различен. Така е. И не забравяйте четвъртък, актуалния коментар. We'll be right back.